кажи ми, обаче ли бяло, оде идеш, где си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори, не родна България, моя родино, тук сме родени под синьо небе. Българи много има по света, няма по-скъпа от нашата земя. Елате, България, върнете се, българи, тук ви чака майки и бащи. Българско, върнете се, приятели.
Я се потрудам да си. В Англия. Дали да я
Богу. 150 лева от попа. Юнка, Каринка и Йосеф. И Личо. 150 лева. Ето и за оркестъра. Yeah.
Thank you.
Да се обърна към всяка юга, която е няма тук. Искам да я благодаря за вниманието, за подкрепата, за уважението, което е поднесло към мен, към моята съпруга. Ние сме много доволни от нея и това, което е направила за нас, не е малко. Тя ни помага много в Германия. Благодаря. Браво! Браво! Thank you.
Познаваме всички от това
Thank you.
ние всичко, ако познавате или една част от вас, значи аз съм нямал възможност да подаря на краси нещо, но аз имам чувството, че му правя в момента най-големия подарък. Вие всички знаете, че една камера, колко взима, поне от 60 по-голяма на час. А че аз тялото ми снимане, видеообработки, тенарата няма да ги изглеждам, всичко е от мене на стойност 450 на работа и е един огромен подарък към моя раз. И искам Елина Шарол, сега се обръщам връщата ми към тебе. Значи искам да ми изпълните песента Двама. Двама. Шарол, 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 Шарол. Така, сега за да благопочтите се той се сди. От брата на Малужника, оператора. Няма да изчисляваме сега кое колко струва на час, кое колко струва на минута, кое колко струва на секунда. Подарък е неговия към брат му е снимането на тази церемония, на сватбата, фото, всичко. Браво! Това е подарък. Сега няма да обясняваме, това на минута е толкова, това на час е толкова. Браво! Той прави подарък на братче с камерата, прави му дисковете, прави му фотото, прави му снимките, това е от него. Ясно ли е сега? Ясно. Wow.